Айде, бегай. Какво правиш, бе, пич? Снимай го с него, да. Как да го снимаш него? Ела. Като не само снимаш него. Иди при Франко. Иди при Франко. Айде. Какво е? Говориш? Ела тук, ела. Клип ти правя. Не просто, бе. Не това, бе. Хората ловят бели риби, Франко черни лебеди. Само пръст. Ари, кремиш, едеш ли кремиш? Ето, това. Леки. Браво, леки. Ай, си ви, че аз съм бъде. Вашият любимец, черен лебед.